Здравейте! С книгата Свещено методи, том 4, пост, пречистване, чистота, която се издава от Калин Кирилов от Ловеч и която ние разпространяваме заедно с Митошко, разпространяваме заедно с книгите, които са безсребърни. Това са книгите Какви лекарите ни пазят за ваксините. Това е молитвеника. И книгата на преподобна Стойна за преподобна Стойна. И така още някои книги, които разпространявам безсребърно, заедно с Доза зеолит, също безсребърна. Тези книги стоят от порядъка на 6 лева и ви препоръчвам да си ги поръчате на телефона, който ще остава по-долу на Митошко. Днеска разбрах, има 4 поръчки, вчера са били 6. Живи и здрави да сте. Надявам се, че тези книги са изключително полезни и ги препоръчвам. Благодаря на днес получих някаква сума от порядъка на 120 лева от един брат и няма да коментирам имена, за с което ние продължаваме да набираме сила за следващото издание на книгата том 1 на учителя Медицински окултни правила. Още една книга, която разпространявам безсребърно, това е Илиан Бучков, Обетована земя. И това са книгите, около които днеска ще гравитирам и ще ролирам с различни цитати, за да мога да подкрепям разсъжденията си, смисъл на които е разсъждение върху неговите думи. Знаете, така, дефиниция за пост. Постът е метод за създаване на нов човек. Когато постиш, създай в себе си нов човек, благороден и добър. Защо е необходимо да постим? Защото не сме добър човек. Препоръка е това. Това не е задължение, това е препоръка и това е една пътека, по която ние с поста може да развиеме себе си и да се отървеме от мръсотиите, които сме натрупали както в менталната част, така и в чувствената част, така и в физическата част. Нека прочетем пак. Постът е метод за създаване на нов човек. Защо да създадем нов човек? Защо се създават новите модели автомобили? Защо се създават новите модели прахосмукачки? Защо се създават новите модели машини? За това. Защото всъщност ние трябва да развиваме себе си и да ставаме по-добри, по-чисти, по-умни, по-справедливи, защото нито сме чисти, нито сме умни, нито сме добри, нито сме справедливи. И когато учителя казва, че българина трябва да бъде в лайф, съм, ще ти звънна после. Когато учителя казва, че българина трябва да има 4 основни качества. И когато насякъде ни препоръчва, това означава, че ние не притежаваме тези качества. Тоест, ние имаме тепърва да чистим, да се развиваме, а този път е безкраен. И когато
Ние разсъждаваме върху книгите, виждаме, той казва, ще ви пратят на Луната някой от вас. Ето това е която книгата, в която вчера се четах, която казва, че някой от нас, които се развиват правилно, след привършване на този живот ще бъдат пратени на Луната, където ще извършват своите изследвания, своите наблюдения. Тоест, нашия живот продължава в различни места, по различен начин и целта на цялата тази история е душата да се изчисти. Нека да се върнем на цитатата на учителя. Като постиш, създай в себе си нов човек, благороден и добър. Ако ние бяхме благородни и добри, нима учителя би ни пожелал да бъдем благородни и добри? Не, той ни казва много деликатно. Направете в себе си нов човек, който да е благороден и добър, защото никога, никога нито сте благородни, нито сте добри. Нека разсъждаваме върху думата благород, която произлиза от думата благ. Колко от нас са благи? Кога и с кого са благи? Аз наблюдавам около себе си как всеки се опитва да бъде благ с внука си, с детето си, но не е добър. Какво означава добър? Какво означава благ? Давам ви пример с Исус, когато един е отишъл при него и му казал: Учителю благи, и Исус му е казал: Само Бог е благ. Не ме габаркай, не ме лъскай, не ми слагай на коленки. Бог е благ. Следователно, благороден, това означава богороден. Благ. Но, знаете, след като Исус е казал само Бог е благ, трябва да знаем, че Той не е бил толкова благ, защото благите хора никога не ги разпъват на кръст. Следователно Исус в някои моменти е бил не толкова благ, защото не можеш като благ да контактуваш с хора като нас, които не са благи. Не можеш. И природата, виждате, не е много блага към нас. Живота въобще не е благ към нас. Той ни наказва къде с болести, къде с проблеми, къде с деца. Отвсякъде има наказание, именно защото ние не сме благи. Затова иде и смъртта. Затова иде и живота, който може да кажем, че живота е божествен. Кой живот е божествен? Живота е дошъл от Бога. Обаче въпросът е ние, след като не сме божествени, как може да приеме този живот, когато го изкористяваме? Днес попадна е тази книжка при мен, беседа от учителя, степени на съзнанието и ние разбираме, че съзнанието има степени. Думата степен произлиза от всичката степ, т.е. стъпка. И това е на Люлинската група, ето казано, дар от групата на Люлин, дар от групата на Люлин, август 2021 година от София. Дар. И така както ние благодаря на светлите сили, които ни дават възможността ние да проявиме добротата си и да разпространяваме учението на учителя, което не е църква, не е религия. Не мога да не се зарадвам,
И тук ще изчита едно изречение от тази беседа. Не само човека, но всички живи същества ценят живота си по свой начин и се стремят да го запазят. Изгубили живота си човек изгубва всичко и става нещастен. Въпреки това, всички хора, учени или прости, могат да задържат живота си най-много до 120 години. Дойде ли от тези години, с човека става нещо особено и въпреки желанието си той изгубва своя живот. Къде отива живота му и той не знае. Животът на човека се топи като снежна топка, докато мисли, че се осигурил и го държи в ръката си, сам не забелязва как животът постепенно се топи и изчезва някъде в пространството. Нека да пуснем малко музика, да видиме как ще повлияе музиката. Тази музика звучи. Музика за небето. Нека се заслушаме. Благодаря на издателите на тази книга. Някой път ще се спре на нея. Нека да се върнем на поста. Нека анализираме думата пост. Думата пост, ако вие сте ходили в казармата, знаете какво трябва да стои на пост. Слагаш на пост същество, което стои и пази. Какво пази? Пази да не влезе някой нарушител на пространството. В случая, когато ние говорим за пост, къде е нарушителът? Откъде може да влезе? Единствено през нашите сетива. През очите, през ушите, през носа, през устата, с пипането и с мислите. Под пост разбирам да не едете от плодовете на забраненото дърво, а да едете от плодовете на дървото на живота, казва той. Кой плод е плода на забраненото дърво? Адам и Ева са хапнали от плодовете на забраненото дърво, и веднага са били изхвърлени от рая. Нека да четем по-нататък. Под чистота аз разбирам не тази физическа външна чистота, но всяка една клетка у вас да бъде чиста външно и вътрешно. Ай сега. Много пъти питам
Знаете ли кой си мие ръцето, лицето и другите подробности на тялото? Само този, който не е чист. Направете си да си направим аритметика, кои от нас са чисти, кои от нас не си мият ръцете и лицето и въпреки това са чисти. Нека се замислим върху това, защото колкото и да се мием отвънка, отвътре оставаме нечисти. И когато говорим отвътре, трябва да говорим за всяка една клетка, за всяка една мисъл, за всяко едно чувство. Сега едно определение помнете. Щом си недоволен, нечист си. Показвам ви книгата за пореден път. Показвам ви книгите за пореден път. И питам ние дали вие недоволни ли сте. Нека разгледаме някои от постовете тук в... Има една особа, която, ако отворите нейния профил, ще видите, че тя само задава въпроси и то такива въпроси, на които явно не си е намерила отговора сама. И вие се надпреварвате да отговаряте на един въпрос, който е тенденциозно. Тъжно ми е в този мръсен материален свят, казва тя. Какъв точно е приносът му за духовното ни развитие? Задава въпрос. И вие имате 80 отговора, за които сте загубили време, за които сте загубили енергия. Вместо да сте вътре, в нашия вътрешен свят, в своя вътрешен свят, ние си изнасяме да отговаряме на един очевидно подвеждащ въпрос. Защо тя не си отговори на въпроса защо? Ще ви цитирам една притча от учителя или просто ще я притворя. Тя казва, не може днеска да хвърляш стъкла с чупени бутилки в двора си и след един месец, след една година, като се порежеш да ти стане тъжно, кой хвърли счупените бутилки в двора? Кой се наряза? Същия този, който е хвърлил счупените бутилки. И в момента тези счупени бутилки се хвърлят в профила. Но те трябва да бъдат повод за размисъл. Тъжно ми е в този мръсен материален свят. Първо, този свят е божествен. Не можеш да го наричаш мръсен, защото вие разбирате, че мръсотата е вътрешно качество. Качество на немщина. Клетково равнище. Качество на умствено равнище. Качество на душевно равнище. Кой е виновен на това същество, за това, че днеска вижда света такъв, какъвто го вижда и ви подвежда и вас да разсъждавате по тези въпроси? Какъв точно е приносът му в духовното ни развитие? Браво! Браво! Какъв е приносът на една мръсотия, която си създал сам в твоето духовно развитие? Приносът е, че трябва да разбереш, че си в мръсотия и тази мръсотия да очистиш. Как? С пост. Да не коментирам чужди
Пощени, които блестят с подвеждането си, и аз до някъде си мисля, че такива провокатори трябва да има, които ние да анализираме и да им виждаме нивото. Ние сме духовни същества, щеме, не щеме. Ние сме в духовния свят. Една част от духовния свят е ментален, другата част от духовния свят е чувствен. Какво може... Спираме до тук. Щом си недоволен, нечист си. Нека да се върнем в първото изречение на молитвата. Господи Боже наш, който си ни е подарил живот и здраве, да ти се радваме, да ти се радваме. А не да скърбим и не да разсъждаваме глупаво. Мога да ви разкажа още една притча по учителя, но виждам, че имате много голям интерес, поради което ще бъда много кратък и с това нещо ще привърша. Значи, благодаря ви за вниманието. Отново да ви кажа, това са безсребърни молитвеници, безсребърни книги. Пожелавам ви приятна вечер на всички тези. Благодаря ви на тези, които ме споходихте тази вечер. Учителю, благодаря.